девочки, днес е 20-ти, е последният ден от училище. Просто не мога да повярвам, че успях да доживея до този момент. Днес станах в 6 часа, за да си направя кадриците. Знам, аз съм човек, но все пак окей, се получиха. Надявам се да не се развалят поне до четвъртия час. Сега ще отворим календарите и тръгвам за училище. Даже днес няма да си нося раница, ще си нося просто чантата. И просто не мога да повярвам, че това свърши. Също така ще подаряваме ето такъв подарък на класната. Вътре имам бисквити, чай, вино и такива неща. Днеска съм облякана прекалено официално. Не знам защо, но може би не знам дали ще съм със сакото още. Чакайте да ме фокусира. Да, ето така изглеждам. Не беше да съм коледна, но просто реших да сложа нещо червено, защото иначе тях да приличам на коледна лъха. Затова просто съм с червено днес. И да, сега отваряме календарите и тръгвам, защото имам още една работа преди училище и тати ще ме закара отново днес. Часовете са ни намалени по 30 минути и може би ще свършим някъде към 12, още не съм го смятала даже. Така че, после ще излизам с приятелите ми отново, за последно. Тази година излизаме и ще се видим малко по-късно. Така, номер 20. Аз отново не го виждам. Боже, защо? Ето го. Мисля, че ще е бомбон, защото отново е такова манинко. И познах. Ето го. В долният календар. Днес коя дата сме? 20, нали? Да, 20. 20. Ето го. Лак за ногти. Уоу. Нют цвят. Научих се да ги изкарвам, просто изкарват отдолу. Да. Техника. Ето така изглежда цвета. Перлене. И да, хубаво е. Петуим, без да се оговаряме. Да, само дето аз сложих червило, на Зори сложих червило. Сега ще имаме почерпка в училище и не знам къде трябва да гледам. По принцип, аз по принцип тук, обаче аз гледам горе. Сашко, Сашко каза, иди там. Вакансия, вакансия най-накрая. Чао, Даско, чао, чао. Уйчи, искам да те гледам. Ами ли пуш? Яна, кажи чао, чао, вакансия, ще ти кажа, мали, мали. Здравей, вакансия, здравей, щастие. Да, да, се проверя. Отиваме навънка. Сашо, къде тръгна? Да. И отиваме да хапнем, да се разходим, стига тия тантати, тук сте ми ги били. И така, ще се видим по-късно. Вижте, даже не се вижда. Идохме в Рафи да хапнем. Пак ще дам Рафи. Аз не съм говорил. Не го качва и моля. Аз не съм казвал. И взех си салата. И така, ще хапнем и после не знам къде ще хапнем. На кой го е казал, иначе няма да е. На тебе. Току-що се прибрах, сега ще се преоблека и смятам да спя, защото до вечера ще спим в залата, ще си правим купонче и трябва, тъй като вчера си легнах в 2 часа, днес станах в 6, определено се нуждая от малко сън, така че сега ще легна да поспя и след това ще слизам към залата, защото трябва да подготвя всичко. Така! Лека нощ! 70 years later. Току-що се събудих. Готова съм за вечерта. Не знам в колко си легнах, някъде към 2 и да кажем 3. И сега е 7. От 7:30 имам тренировка. И сега трябва да се събера нещата за спането. За ги се неса долу. Я, снимай, моля, че са. Да. Какво да снимам? Чакай, няма фокус. Чакай, стой. Как се фокусира? Отгоре за спани малко, по-нагоре, да. Чакай, стой. Давай, диди. Добре. Дай,
Окей, окей. Давид, иди 0,5. 0,6. 0,6. Ето виж така търс смях повече даже. Айде, айде. То така се разбира, като си иският смях. Аха-ха-ха-ха-ха-ха. За феновете, мак. Елела, елела. Не, моли, после те ще направим. Не. Лягай. Слагай си ръце, така и прави сам. Окей, окей. Не ми камерата да промени. Ама не ми гледай. Не. Ела, ела. Не. Ела ти. Айде, мокей, мокей. Не. Айде, трека ти. Така. Чеклите са най-яки. Покажи. Положението е зле. Той да вървиш и да пееш, защото много толи как се пръсна. Спивам, спивам. Какво ще кажеш за това? Ей там. Андрея! Ела да го закатиш! Как ти го бързо? Смайла по-саби! Хора, не се плашете. Тихове! Добре. О, не. Какво си? Говори, просто говори. Решихме да си поръчаме кофе от KFC, в която мислихме, че има чорапи, но забравиха да ни попитат за добавки и когато се обадихме вече да поръчаме чорапи, бяха ни изпратили доставката и Маги в момента е супер тъжна, че няма чорапи. Някой да ми купи коледни чорапи! Сега! След рекламите! Храната дойде, Джиджи напада, Маги плаче и нищо не е наред, хора, нищо! Някъде ги оставих. Малко. Тук ли ги оставя някъде? И аз всяка вървях, може ли в съблеканата съм? Маги! Вижте как се десо. Това на лицето ли ще го сложи? Джиджи! Не да знам, аз така ще съм помните. Ами, мисля, че
този влог ще приключи тъжно. Това е пикантно, нали? Животът не винаги е лесен. Не винаги получаваш чорапи. Много е сложно. Но знаете, че винаги има някой до вас. И това е храната. Ще се видим. Ще се видим утре. Чао! Кажи чао! Чао-чао! Кажи чао! Чичао, ще кажеш ли, бе? Аз съм 1,6. Добре, достатъчно. Хайде, чао!